Здравейте, хора! Магня! Здравейте, хора! Аз съм Диван Гагарино! И тук съм Свенша! Сорок! И защо ще... Да, някой дръжди! Някой дръжди! Петко! Сори! Вака да, си чест! И защо си мата фака? Уйди да знам, да не съм професор! Това е винаги от Петко. Това е винаги от Петко. Защото е издъна. Арде. Аз си чувам гласът, а вече не. Аз имам три емералда. Кой копае с купринено докосване? Аз. Аз копаех. Добре, чакай, какво трябваше да правим? Аз забрах. Ние трябваше да намерим Ендо. Не, чакайте, колко пърли имаме. А, къде са, бе? Къде са? 10, 11 и 12. Къде бе? 12. Оле, още две и отива ми. Брат ми, къде си? Вънка. Веднага в недърът. Що? Енчо, ява с мен. Що? Кой левел си? 30. Аз никой. Енчантнал ли си диамантиния меч? Не. Ива да го енчантниш, аз тук съм... Аз енчантнах. Ива да видим какво ще се пани. Айди, Енчо. Айди, идвай, бе. Чакай да остане някой нищо, бе. Аз трябва да си взема храна. Защо имаме 31 диамант? О, дето ти ги намери, нали? Да, аз съм си енчантнал. Колко пери! Ари, чакай, аз съм тук за късмет, така. Острота 4, отблъскване 2 и огнен аспект 2. Браво е, човек, и аз имам огнен аспект. А на мен острота 2. Чакайте аз сега. Аз съм острота 4. Чакайте сега да се успокоим, да се успокоим. Какво трябваше да правим? Да идем в недра. Какво ще правим? Аз ти имам. Минайте ми и каза, че нещо ще правим в недра. Аз... ще ида за малко XP, отивай в недъра, отивай. А, не, аз идвам за XP, аз съм 0 левил. 0 левил. Отивай за XP, отивай в недъра за блес пръчки, оттам се натрупва XP. Отивай. Някой да дой с мен. Никой, айди отивай. Аз съм в недъра, иде идвай. Добре. Не, бе, ти нали щеш фермата да правиш, бе, ява се е направил, остави го той и без това няма какво да прави. Бей го тота, пак идва с мен, сега ще го спукам. Пусни пипито му на цяпа канчик. Мама, чистам. Опа! Тихо. Дай, и тук прикарах прасета зад кадър без никой да разбере. Аз разбрах. Да. Кой ме отрепа? Не съм аз. Кой ме отрепа, вика? Някой ме отра. Еми, няма PvP да ти кажа. Къде е недъра? Това да е смисъл, това. Замъкът. Замъкът, да. Еми... Аз недъра няма да хода, нещо мъдро. Ти пък, нили запомни пътят, е? Не, аз не сколко не съм ходил. Ууу! Не! Мада фака. Фак. Идвам. Острота! Да те вида! Ууу, дай ми лъка, мой си. Пусти пито да спукам Петко от бой, бе. Не, бе. Готово, хвърлих ти го. Къде ми го хвърли, бе? Във водата. Много си у мен. Хвърлил ми лъка във водата. Ендер. Айде, Петко, отивай в недърът. Аз в недъра няма да хода, нещо мудра. Нещо невидимо мудра. Нещо невидимо ме удря. Фендермана. Бой. Аз... Я досах единия. Да, видях. Да те видим острота колко си си е. Аз се бия срещу някакво зомби с броня. Аз сега ще го спукам. Кое? Ууу, даде ми броня зомбито. Ендерман! Бой! Ето го! Гонат Петко! Не с огнен аспект, ни удрайте ендермана, защото повече... Кво ма би? Ендерман. Ще го убия! Никой да не ми взима айтъмите! Ние ти ги взехме за всеки случай. Казах никой! Ява тука, ето. Не!
Ето, у мен имаш някой, ева да ти ги дам. Спри са, е! Дай ги, винотически. Ето. Ето, да ядеш, ето. Ето, да... Атка, давай му ги. Аз ви защитавам от зомбитата. Това ми е достатъчно. Писна ми. Ендерман! Гад! Стига си викал. Шикана е чудо, да кикни. Право бам, не кик, бам. А, крипа! Фак! Струва държа на тоя диамантен меч и се мърсва. Биби зомби! Биби зомби! Добре, тихо. Мокни, мокни, мокни! Що ти кикна, мокни? Добре, ай сега всеки да се енчантва всичко. Брони, мрони, квото хвани. Аз не мога, аз съм първи. Ей, дирабусък. Аз съм 11, ще ги енчант на малки, не големи. Служи торчове, чакай да служи торчове, сега ще служи торчове. What the fuck? Това ендерман ли беше? Но не енчантва гордо към първи левел. Варварина идва. Е, това е моя скейт, аз го видях първи. Да, ама аз го убих първи. Ендерман! Къде е? Къде е кола? Ето го, вънка. А, видя го! Видя, ма! Той мен видя. Ела тука, бе. Не. Ела, мангал! Дръж го. Квото го държа? Аз се трепа с скейти. Аз ще идвам. Не го бейте с огнен аспект. Не го бейте с... Аз не съм с огнен аспект. Първа. Браво. Колко перли имаме? 13. Да, 13. Още един ендерман ни трябва. Да, значи аз стоям в недърът. Окей. Аз съм тука. И що в недъра? Еми, защото човек там не трябва да блеш връчки. За какво? А, да. Еми, просто е така за кеф реших. Нали. За отвари. За отвари. Не пеца. За мангали. А, чакай да си енчант на бронята, 11 съм. Някой може ли да смята? 11 делено на 4 колко прави? Не може. Не може. 3 нещо. 8 обаче май може. Не може, 11 на 4 не може. Кой не се енчант на бронята? А, само каската. А, кой има изтощена броня? Аз. Ама не енчантната. Грешка. Не енчантната изтощена имаш. Не е много изтощена, но зелено е. Дай, ей. Искаш ли моята? Не. Кой е убрал градината? Майни са е. Аз отивам вънка за... Мангали. Този малко ще го кикна. Фак! Кой иска каска? А, не аз. Аз имам. Малеко, ако може да ми направи на гръмник и такова и панталонки и само... Да му са ни види. Мангал! Добре, убий го. Ето го. Вау, е циганин! Добре, мъкни! Ай, мъкни, бе! Окей. Okay. Малко ще го банеш, е тука, е тука, остава. Помогнете ми, че ме напредат и... Умри тогава! И... Оставих такова и неизтощена броня в един чест. Прераждам се! А, така, тук какво оставих? Нищо. Как да влезе в сервера? Енчо, да не го бам. Точно това направи. Пускай го. Минерлина е, чам говори. Знам. Но чак да убия ендерман. За още една перла. Е, сега ще го пусна. Готово? Не.
Кой ме е взел изтощената броня? Аз. Не аз. Ето го мангала. Вижте сега. Ще направя едно нещо. Слушате ли ма? Да. В един чест си оставям бронята, енчантната. Моля ви се, не ме е барайте. Кой каза, че ще те... Енчо, моля ти се. Обещаваш ли да не я бараш? Да. Добре. Не, защото искам още такова XP. Ми трябва за... А някой ако ми донесе... Оле, две вещици, две вещици! Окей. Майко, две вещици, сега ще ги разпукам. Чакай, аз и да. Не, нита искам, нита искам. Черен, мангал. Ох, две вещици, майко. Мангалчо. Мамо, нападат ма. Оцели ма. Аз куда права, че ма нападат? Ендерман, убих го. Имам 15 ендер пари. Умирам. Хелп. Отровен съм. Аз като убих и още един... А то от отрова не може да се умре. Може. Ама от крипър може. Фак. What the fuck, побързай. Бе убит от скелет, бате ти се гатиш, окей? От крипър. Безревен. Имаме 15 индепари. 15? Да. Животни ти, всичко е щупино. Гръмна тук е животните. И порталът. Ама тук вижте, животните всичко се щупи. Помощ, вижте. Взимайте пшеница. Отивам. Бързо, в храната трябва да има пшеница. Аз взех от друг чест. Добре, не те интересува, бързо. Хайде му. Крави. Овци. Хайде ма, погиди ма, сапай си ма. Който иска да взима тая крава и тая овца, че... Бате, как да фея, Ада? Си голям тапак, не знаеш ли? Чакай, че при мен тук стана някаква авария, всичко гръмна. Пред очите ми. Не мислиш, че ще избягат? Не. Слагайте по две, така ни бягат. Стига си тропал! Дразниш ма. Лък. Нямам лък. Бързо. Аз имам. Търсете лък. Аз мисля, че го взеха, ама не го взех. Отивам да търся. Ето ми пържоли ти. А, не. Няма. Нямам тебе. Те си си. Бързо вкарайте тук животни ти, е. Имам битва. Аз затворих да ни бягат. Аз затворих. Айде, да. Вкарайте ги, бе. Направих един лък. То да ги помоля за нещо, те тука... Трябва ми пшеница, дайте ми пшеница. У мен имам. Сок, дай ми пшеница. Къде си? И семена ми дай. Едно, две семена така хвърли. И морков ми трябва. Айде, сега... Твой съм. Да, ще ги вкарам. Кукушка, аз ти имам на лов. Махни. Окей. Дано ме последват, защото те са невероятни идиоти. Да, вярно е. Поне да вкарам сега и другото прасе да ги размножа, че... Може ли да отрепа кукушките, които са отвънка? Няма да трепиш нищо! Виж го, ей, лауе! И лауе! Кой? Бачиш! Тъпото прасе, майна! Майни сама, овцо! Виждате има къде съм? Не! Нито виждаме. Ще си имаме още големи гъби.
Убивайте, убивайте всичко, което е извън такова, извън животните. Ама абсолютно всичко. И да, аз съм касапинът. Ще ги цяла слъкът. Умри, краво! Окей! Петко, не можеш ли тихо да играеш като нас? Окей. А, и ми върни лъкът. Чакай, трепа с него. А ще ми скъбиш лъкът, бе? Не, аз направих от два лъка един. Искам си го здрав тогава. Дай ми пръчки. Но няма, дай ми го. Всичко е изкарано. Айде дай ми лъкато е. Я откъп до животните де. Ила ти в къщата. Енчо, няма да се научиш да затваряш най. Ага. Айде бе. Ето кой е ту. Да, той ми го изкъбил майна. Не, така беше. И как така ще е бил, аз почти не съм стрелял с него. Аз намерих два почти стощени и ги комбинирах в един. Имам метър. Добре, тихо, каквото ще ще има. Къде е ната ендер първа? Трябва да не са 15. Енчо. Какво? Да знаеш нещо. Не, не е сериозно, не знам нищо. А, машината си има тези двете инчатнати брони. От честа. Не, тия веднага да ми ги оставиш. Трябваха ми. Ама тия са моите. Нам, оставих ти ги. Не ги барам. Аз ще си направя на мен един лук. И ще да зачакал да си направя изтри. Айде, чао. Ама ми трябва едно нещо. Мощ, лъкът ме е мощ едно. Аз съм никой си левил. Арио е, кой идва с мен в недърът? Е, сега. Да, ще си направя дървени лопати. Не, камени. Уж събирам и златото, желязото на едно място, аз гледам всичко разпиляно и с други честови майна. Редстоуна разпиляни с другите, често ви злат... Не съм аз виновен! Ала, ние сме страшна банда, бе. Ай бързо в недъра да ходим. Аз не отивам. А? Лама. Айди идвай ти, бе! Аз не, аз тем се чакал. Ала идвай, бе! Чакал ще видиш. Не, защо ма тръпи, невидимо! Не може да тъп... О, малко бебенци! Чак сега я го видя. Стой тук. А, аз знам какво майта би. Кво? Гаст. Не е гаст! Аз го чувам. Моля ви с някой да дой. Аз не. Ари бе, който е мъж да дой, бе. Жени. Аз събирам чакъл. Енчо, искаш ли да та... махна вече. Що? Ми, веднага се напускай. Кво пак читна? Нищо. ТНТ. Да, точно. Ари, бе, тук са бора с един гаст, бе, да му са ни види. Аз бира такова, е. Но нещо. Да бъде да правиш три. Енчо, стига си читвал е да му са ни види. Ако виж, че съм на сервайл, погледай мал. Видях обаче, що се направи на геймот? Аз никога не читвам. Ме обърках се. Объркания. Мъкния. Имаме 10 секунди. Оцели ма. Ще направя 40 стрели още. Варварина и два... Ме интереса му една стрела. Искаш ли да ти дам? Ти къде еш? Оле, айде ти бе! Бия с блезови ще умра. Отивам. Умирам. Айде.
Да, да. Майка му! Казах ви лати с мен, мамо да е. Идвам! Идваш! Аз се гличнах. Бас идва нито майна. И... Аз им викам, идва и ти те. Ми го чакам, Петко. Аз съм виновен. Да. Айде, че аз умрях и нямам нищо, сега ще умра. Аз идвам, се теб съм. С оръжие, с всичко. Имам и лък. Ето го и, ето го и тъпя газ. Къде? Къде го да го гътна с праси? Първи удар. Стреля! Къде е? Вика. Аз имам да се събира айтъмите. Умръзна ми. Е, там го видях. Видам го! Ма не мога да го отцела. Щото си крив. Аз го оцелих. Окей, thank you. Цялото XP отиди на вятъра да му съм, не знае. Гледай, тук съм се разпръснал. Сама разчленили. Има още един гаст. Ако ще да има още 50, само нещо да не е панало. Не, нищо няма тук. Там гледай, не са ти изгоряли айтемите. Не, аз ни панах в лава. Ми даде, ти пак може да ти изгорят. Всичко е тук, за сега. Аз съм на едно място. Аз ти имам в замъка. Аз съм в замъкът. Ти ли пукни са? Аз мога да си тебе пикна. Ма не сега, се вирам около. От голата мой да се прави отвара. Добре, аз никакви блейз пръчки не вземях, защото те са изроди тия блейзови. Къде са? Трябва да има два спаунера. А! Ох, как... Как ме изплаши тука. Владимир. А кой стрелял е? Енчо. Не го чу! Той иска да оцели един пигмен. Той къде е Енчо? Е, го там. Е, там е. Той не види ме Енчо. Не, аз го виждам е. Къде... Къде е, ле? Точно за тебе. Ника, дърник! О, дари пигмените! Енчо, честно, аз ще релогна, а... Чувам блейзови. Какво ще ги чуш, като напусна игра, бе? Аз сега го виждам. Кво викаш? Опа, чувам Енчо. Ако не убият заради теб, не съм аз виновен. Ето го е, идвай ти. Фак! Фак! Ето го е там. Що? Ето го блейзът. Енчо! Аз цел още един. Той пана. Той аз го цела един. Аз си тяна... Ето го! Ето го, мегалнен! Давайте да се оправим и да, вече да отивам и при дракона, защото нямам търпение. Много не влади! А? Но къде тръгна? Аз се тук обзех... Честно... Аз мога да се тейпортна до него. Честно, няма блейз пръчка. Бах тъпто. Айде, къде е то гасва? Ала, дами и господа, ще се върнем като съберем блейз пръчки. И, чао. И, върнахме се. Минаха много, много време мина. Оле, аз се махам. Чао. Що? Пигмените навлизат. Къде? Да ни бият. И така мина много време, обаче събрахме блейз пръчки. А! Виждам Блейз, още един. Дайте да го убим. Бастъст! Уинтър! Майко, вада мечът, вада мечът. Ето ги, ето ги! Илати, илати! Илати тука, ле, илати, ле! Илати, ле! Аз съм без гаст. Енчо, ле! Илати, ле! Оставете го! Е, само мене вижда той! Аз го стрелям. Ти го стреляш! Илати, ле! Тука мен! Фай! Слушаха ме стрити!
Отгубих. Илатио е, вижте къде е Илати, Илати да видите нещо. Погледнете нататък. Деде! Къде е? Деде! Да-да! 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 Да-да, помощ! Аз ги избивам само с лука. Взе ли някаква глава, бе? Не, не пусна. Еее. Виждам пак, бле, сето го е там. Винага да се махат и направих си 8 с 3. Не, бе, чакай, бе, направи път, бе. Първо път да направим. Слагай нещо, слагай да ходим. Купай и слагай. Шифта до край. Що? Нали се ще няма по-опасен от мен? По-добре ни дей купай отгоре. Що? А, да, има лава. Просто ще купай отстрани. Аз убих пигмен. Тъй че бягайте. Ти си куку. Чао, чао. Аз си отивам. Както и аз. А, лагна. На мен малко. Петко, вади меча. И лъкът? Чух Блейз. То че много яко лагва, лагва, ама. Чао. Значи... Пред мен има пигмен. Страх ма е. Сега ще уби. Приятели ли сме? Да, приятели сме, не дейте го бийте. Приятели сме? Да, приятели сме. Той никъде не го уби! Енчо! За мечто! Идиот! Аз съм вънка, около 300 пигмена. И сега ще сме със спокойно. Браво, има 3 пигмена пред портала. И сега ще ги избим, ба. Моля ви се, нима бийте, моля ви се, моля ви се. Йес, нима бият. Те бият, Енчо! Чао, чао, пигменчета. Никой не ме бие. Чао, чао. Аз се изразвам. Бързо навънка е нож да видим някой ендерман да почукам. Ами, ние не се прахме 50 ендер пари. Къде е? Я? А, ладно. Как 15 е? Имам и 16.5. Аз ти имам за дикуци. Пошкай ти да ходим да го търсим. Кое? Кой да ходим да търсим? Дракон. Ми, аз имам Блейз в ръчки, ти само някой да ми даде такова. И аз имам. Не. Сега ще дам, сега ще дам очите. Дайте ми 8, такова е. Нищо няма ти дадем. Но... Нищо няма ти дадем. А, какво прави вонния афититет на каската? Чакай, че... чакай, как беше? Воден афинитет. Кво е това? Май да плуваш във водата. Не, човек, да се дава във водата. Аз ще направиш 3. Махай тази каска, слагай всичко инчантнато. И дами и господа, отиваме да бием тъпия дракон. Всичко на пламък си направих. 22 пламъка, всичко на пламък. 16 очи. 21 очи, остана точно един пламък. Yeah. Кой има очи? Не, аз съм пламък. Ако, дайте да спим за последно, да си ударим един чекпоинт. Лягай. Аз съм какво? Удря един чекпоинт, да. Айди, ле, лягай, ле. То ме е мокър. Добре, какво сте да с Майнкрафт? Майнкрафт нещо би бъг, да. Краш репорт. Енчо, да не го кикна, бе. Не, не. Не. Да, нещо сте да с Майнкрафт. Извадим от сервера. Уху. А, Ендерман тук чувам. Да, и аз. Айде, излем да го видим. Грешка. Майко, как ми изкара акъла. Айде! Страх му е. Горе, горе! Ето го, на гъбата! Там. Ивала е, ивала е. Къде е? Ей го! Мангал! Дръжте го, дръжте го! Запомнете, когато ходим в недъра, трябва да трепим ендермани. За ендер пари. В недъра да трепим ендермани.
А, в, в драконския свят. Вендът. Арио е, убити го е. Арио е, лава е, аз съм байти пешо е. Аз не мога, аз съм гладен. Хванете го е, тосо е. Ей, вземете храна, честно. Аз съм... Аз взех. Колко? Ми 50 и... и едно. Опа, тос ма плаши. Аз пък отява с... лъкът. Чувам го. Всеки ли, всеки да си вземе енчант на тите дивоти? What's up, man? Дайте ми храна. Няма. Я да ти дам. Дай, хвъглете. Аз имам ротън феш. Ари, хвъглете ми, ала не ротън феш, искам пържо ленчо, дай. Е, аз имам ротън феш. Бягай. Е, пеца, енчо ще трябва да ти даде. Няма. А, ротън феш ми стига 33 ротън феш. А, енчо, колко пържо ли имаш? 51. Дай му няколко е. Не, 39 имам. Дай му няколко де е. Няма. Айде бе. Е, тогава тога няма да ходим никъде, в никакъв ент, нищо. Колко вари е сеш му това? Аз имам ротан феш, не искам. Абе, вземи бе, човек. Там в енда няма да дадеш ротан феш, защото като удара ти... Съм умрял. Ето, тръгвам към ендът. Аз. Чакай. Кажи един да отиде, после съпортим всички. Аз отивам. Аз съм след него. Та пак. Да мога да му събирам ендър парите. Ама аз си ги събирам. Да мога да събирам ендър парите. Ало, не де идва, ле? Ох, майка. Гръмна крип. Това колко... Къш, това колко ли ще е ни гръмна от крипа. Ой, ой. Аз стига, е. Аз убих и на овца. Винага се махай от мен, брат ми. Винага. По пътя му да събирам храна. Махай са! О, полянка! Оли! Енчо, кикни. Не. Аз се махам. Добре, кик. Не може ли бан? Не. Не, аз се махам, е. Намерих... Енчо, бъди готов да го телепортнеш при теб. Не още. Намерих пустиня. Чакайте. Але... Петко, ние се спаваме в тази пустиня, ако искаш да знаеш. Ако печеш, айрон, злато, айрон. Петко, направи си цяла броня, защото там няма да ти трябва само кашка. Кашка и бутушки. Кашка! А, каска. Що напусна, бе? И защото можех да видя Петко къде. Браво. Бях за теб. Кво става, бе? Вече го виждам. Ба, само пиши, напусна, присъедини се. Оле, представяйте ли си сега онова заенда да е в селото? Да. Трябват ми още три, не барай. Оле, това е много надалечи, бе, без майта. Петко, махай се, бе, няма да си по-що ойран. Петко, е, трябва ми! В честа има айран! Ето тук е, мале! Стиха ме дръзни! Аз знам, що енчо такова ни дава да му го бариш. Що? За XP. Да. Ей, енчо. Злато! Не, златни не дей си ги прави, желязно. Оле, аз съм много надалечив човек. Не, Пет, няма да мога да се чакам да останам там. Айде... Да, Петко смаш от бан, не кик, бан. Оле, едната ендър перла се пръсна. Да, те се пръстват. Останах без 20. Ми ще стигна. Оле, кога съм надалече, няма да повярва ти. Направете още един час с Букуция. Прави де. Тук аз разплавам всичко. Опа! Аврам жив ли? Опа! Не, жив, мъртъв е. Ей, тук има злато. Тенки. Така? Да направя игла. За кво? Чакай малко.
Енчо, Енчо, за що си прирешим творческим и после на оцеляване? Що да правиш проблеми? Да направя ли тенти? Да му да се... Намерих ми го! Къде? Деца телепортвайте още. Естествено, че няма, аз трябва да се енчат на бронята. Аз купая по себе си, ма... Ще падни ся в лава, аз ти кам. Ако падни, аз съм готов да го телепортвам. Паднах в... пещера. Миньор 1 вика миньор 2. И миньор 3. Миньор 3 не ни трябва. Идвам. Режим творчески. Идвам, искам да го видя. Не, аз не съм го намерил, трябва ми, защото тук сме в пещера и... Чакай да направя брадва, да намеря тамка. Дето са... Букшелфовите. Да, да ги обира. Къде е Аврам, бе? А, ето го Аврам. Няма да убиват я. Кой казе, че ще го убивам и бе? Аврам умря. Мхм. Аврам го убих. Нищо трябва. Ари бе, миньор 1 до миньор 2 намерих равини разни дивоти, идвай. Ааа, равини са там трябва. Кажи, бе. Къде си ни те виждам?